И сега, в неделя, след новините, разбира се. И сега към една инициатива. Няколко млади жени са решили, че искат роклите, които са носили един или няколко пъти и вече не са им нужни, могат да ги подарят на нуждаещи се момичета. Които не могат да се позволят. И не става въпрос за рокли и за подаръци, в една се сеща, че става въпрос и за абитуренските балове. И това е причината за следващия разказ, който е на Яна Николова и на Биляна Борисова. Тя е от лицата на бъдещето. В бележника си има само шестици. Десетки награди, дипломи и сертификати. Пълна отличничка съм, винаги е било така. А в училище има само два проблема. Първият е органичната химия, срещу която се изправя в 10-ти клас. Днес ще поговорим за втория. Винаги ми е било малко проблем, че някои деца имат повече от мен. Понякога не мога да си позволя това, което другите правят, но евентуално се научих, че това не е фактор, който ме определя като човек. И се чувствам добре, че успях да превъзмогна този проблем. Но той напомня за себе си с наближаването на последния училищен звънец. Бала е така нощта на всеки един човек, нещо, което после ще си спомня много години. Мислила съм за рокля, обаче винаги по някакъв начин ми е пречело това, че ако си харесам нещо, колкото и да го искам, може би няма да имам финансите, за да го получа. Може би нещо бордо, защото съм обсебена от този цвят. Една по-семпла рокля би могла да струва 200-300 лева. Но повечето от момичетата държат да заложат на качествени материи, на ефектни дантели, на ефектни различни кройки. Тогава вече цената на роклята може да стигне 1000-1500 лева, което за много от семействата е непосилно. Непосилно за лицето на бъдещето. Иванка, която пазарува само от втора употреба и прекарва всяка лятна ваканция на работа, като сервитьорка, за да помогне в домакинството на майка си и брат си. Непосилно, но не и ако има кой да ти подаде ръка. Пламена, Мария и Павлина. Три приятелки, три абитуриентки от близкото минало. Ето и моята абитуриентка, която спомням какви вълнения бяха. Които имат специален подарък за тези от близкото бъдеще. Да, моята рокля лично е носна точно 3 часа. Няма даже един ден. А ето това е рокля, с която аз, например, бях на сватба. Трите разбират, че ако изпразнят гардеробите си, могат да напълнят сърцата на много момичета от семейства, които не могат да си позволят да ги зарадват за бала. А роклите, като се застанат на едно място, са абсолютно чисто нови, са едно от магазин, само че с така една магия, която ние сме ги заредили. Така се ражда Facebook групата Подарък абитуриентска рокля. Знаем, в такива времена живеем, които не всеки би помогнал. Най-интересното беше, че за 24 часа, буквално за един ден, групата събра над 2000 човека, повечето от които не ги познавам. Но всички те имат нещо общо. Момичетата, които ги подаряват, са просто с големи сърца. И Ивета избира да подари две рокли, които сама е сътворила. Надявам се да си намерят техните притежателки и да направят девойките много щастливи в този ден. Оговорката ни е да ни изпращат само рокли, а те добавят от себе си чанти, бижута, обувки. Има мартинички и писмо за абитуриентката, която ще получи роклята на тази дама. В замяна всички те искат само едно. Единственото, което очакваме, е селфи от бала. А те вече праща снимки и това, така ти стопля сърцето, като ги виждаш колко са щастливи. В този ден една красива рокля в бордо намери своята притежателка. Харесва ли ти? Не, много е хубаво. Нямам притеснение да облека рокля, която друг човек е носил един път в живота си. Мисля, че е доста благородно. Просто реалността е такава, че някои хора имат финансите да си позволят нещо много скъпо, а някои хора нямат. Това не означава, че не трябва да носят красиви неща и не трябва да се чувстват специални. Просто след като има хора, които са готови да помогнат и да подадат ръка, не е срамно да поискаш помощ. Още 60 рокли, дарени с много обич, чакат да зарадват някого. Те ще бъдат там, във Фейсбук. А на 9 април и в ателието на Ивета, за да бъдат избрани, харесани и носени с много обич. Подарък абитуриентска рокля! Очакваме ви! А когато балът си отиде, един бележник, пълен с шестици и една рокля в бордо ще оставят спомена за един прекрасен ден и един неочакван подарък.
а лицето на бъдещето ще продължи да гледа все така напред. Продължаваме с Gap Year, т.е. една празна година, в която ще работя, за да мога да събера пари и да уча в чужбина. Нещо, което много силно искам и затова ще се наложи една година да пропусна, да поработя малко, да събера опит и после се връщаме към ученето. Иванка знае, че ще се справи и с това. Все пак вече е победила най-страшния враг – органичната химия.